Може би единствените всъщност легални постройки са уличното осветление, което отдавна не работи, и трафопостите, чието ток никой не плаща. Здравейте, уважаеми дами и господа, от екипа на в десетката искам да ви предупредя съвсем искрено, съвсем сериозно, че тези квартали са наистина опасни. Не дейте да ходите там, никога не дейте да ходите там пеш и определено не дейте да ходите там нощем. Екипа на в десетката не носи отговорност за наранявания, които вие ще получите, когато отидете в тези квартали. Също така, уважаеми дами и господа, винаги когато пазарувате в Ozon.bg, използвайте промокод 10 за 10% отстъпка на всичко, освен техника. Няма да губим повече време, да започваме. Номер 10. Люлин, София. Още познат като втория по големина град в България, Люлин се слави като квартала на селените, умствено изостаналите и дребните дилъри на наркотици. Никой не може да се чувства в безопасност там. Личен съвет, който можем да отправим към вас, е винаги, когато ходите към Люлин, да се въоръжавате до зъби, защото не знаете какво ще ви се случи. Легендата твърди, че има доста бухалки там. Интересно, но поради някаква причина в Люлин се жужи основно на амфетамини. Преди години в спецакция на БОПа бяха разбити едни от най-големите банди за пласиране на амфети. Групата, освен в Люлин, е разпространявала тези наркотици в два други елитни квартала в София. За щастие, пичовете са заловени, а цялата им стока иззета в полза на държавата, каквото и да значи това. Важно е да се отбележи, че моят добър приятел, българския стример Нуб Кливър, е бил изсипван в Люлин, а той е 2 метра баскетболист, така че когато ходите там, пазете се. Номер 9. Райна Княгиня, Ямбол. Ямбол е града. В този тъй прекрасен, хубав южен български китен град се крие кварталче, което не се слави с добро. Говорим, разбира се, за Райна Княгиня, квартала, в който се говори, че се готви почти цялото пико в Ямбол. Също така там се намираше и култовия блок 20, който, слава богу, вече не е измежду живите. Интересна история за блок 20, между другото, е, че циганите там, когато им е било студено през зимата, са изгорили до грамата си, за да се стоплят. Това е абсолютно истинска история. Според кметът, блокът е огнище на зараза, разрушен и разграбен. Там са живяли в пика около 600 цигани. Към днешна дата на мястото на блок 20 има бунище и отломки от покъщнината на бившите обитатели. Последвалите катуни, които са се появили на мястото на блок 20, все още са пълни с всякакви малцинства и продължават да тормозят жителите на града на Тунджа. Номер 8. Квартал Огоста, Монтана. Както с ромите си, така и с високото ниво на престъпност, постоянният трафик на жени, малолетните проститутки и тъй специфичната практика за всеки ромски квартал – паленето на гуми. Уважаеми дами и господа, тук обаче тепърва навлизаме в наистина скандалната, пикантна част. Хората от квартала имат една доста притеснителна практика. Те крадат желязо от язовирната стена на язовир Огоста. Освен странно, това е изключително опасно, защото кварталът се намира точно под стената. А ако те я разрушат достатъчно и язовира се спука, освен цяла Монтана, и те ще бъдат заляти и избити от придошлата вода. Стискаме палци това да не се случва, общината да вземе някакви мерки и всички да бъдат в безопасност. Номер 7. Аспарухово, Варна. Варна, морската столица на България. Един уникален град с перфектна инфраструктура и парти дух. Като всеки друг град обаче, този също крие своята тъмна страна и тя се намира малко на юг от Аспаруховия мост. Всъщност кварталите са два – Галата и Аспарухово, но днес ще се съсредоточим върху втория. Рекетът и стрелбите тук са издигнати на пиедестал, а много от живущите си правят леки разходки до пристанището и си пазаруват желязо от акостиращите кораби. Преди години апелативният съд във Варна потвърди доживотната присъда на Атанас Г. Той е подсъдим за убийство, извършено във варненския квартал през 2019 година. Мъжът е признат за виновен, че е умъртвил приятелката си Йорданка по особено мъчителен начин и с особена жестокост. Единственото хубаво нещо, което можем да кажем за този квартал е, че родом от тук е прочутия български певец 100 кила. Ако искате да научите повече за него, уважаеми дами и господа, последвайте картата тук, която ще ви отведе в топ 10 най-богати роми в България. Там има малко повече информация за господин Явор Янакиев, на когото целият екип на в десетката сме големи фенове. Номер 6. Квартал Арпезос, Кърджали.
По принцип Кърджали е известен с доста хубави и важни за България неща. Перперикон, скалните гробници, орловите скали, музеи, водното огледало на река Арда и други. Днес обаче, за съжаление, не можем да се съсредоточим върху тези природни забележителности и триумф на човешкото инженерство, а ще говорим за Арпезос, един малко по-особен квартал, известен като циганската махала. Говори се, че турската мафия в България основно действа оттам и според непотвърдена информация от наши източници получават подкрепа директно от Ердоган. Да сме наясно, наблягаме на непотвърдена. Там се организират различни боеве, както между хора, така и между всякакви видове животни, включително кучета и петли. Има изключително високо ниво на престъпност, малолетни проститутки, разпространение на наркотици. Определено мисля, че е лесно да си представите, че квартал Арпезос в Кърджали е едно много неприятно и опасно място. Номер 5. Квартал Република. Хасково. Хасково, затвора на криминалните отвора. Там сме се събрали цигани, турци, арменци. Така започва невероятната песен на Черно Фередже Хасково. Този куплет доста добре описва цялостното състояние на квартала Република в Хасково. Освен незаконната канализация, за която ще ви обясним след секунди, там се намират най-големите складове за турски хероин в България, които биват денонощно охранявани с автомати. Споменах ви за незаконния канал. Преди години хората от квартала решават да си направят канализация. Общината няма никакво намерение да прави такъв изкуп и живущите от улица Ятак взимат нещата в собствени ръце. Те събират крупната сума от 8 палки и го правят. Вследствие обаче прокуратурата се самосезира и общината взима мерки. В квартал Република се настаняват бездомниците на града. Нека да е в обществената баня. Номер 4. Меден рудник. Бургас. Бургас вече се слави като столицата на батките, нелегалните боеве, развъждането на опасни породи кучета, но квартал Меден рудник е черешката на тортата. Тегавото гето, в което има небостъргач, но няма детска градина, е под 24-часово строго видеонаблюдение. Няма кътче, на което човек може да мине и да не бъде гледан от множество камери. Те от своя страна дебнат цялата територия на квартала. Целта е да се повиши сигурността на гражданите му, като очакванията са битовата престъпност да намалее с поне 30%. В Меден рудник са монтирани общо 67 камери на 24 крайно възлови локации. Внимавайте какво правите, когато сте там. Номер 3. Факултета. София. Квартал Факултета. Най-населеното циганско гето в България. Тук се води най-голямата спекулация за умишлени убийства, имотната мафия жужи на едро, а пенсионерите, които имат унаследени земи, са в постоянна опасност. В схемата се оказва замесена и санитарка от столичната болница, която се разделя с апартамента си, благодарение на мъж сочен за един от тарторите на имотната мафия. Ако искате да разберете всички подробности по случая, както винаги има линк долу в описанието. Преди година в квартал Факултета са задържани 5 мъже и една жена. В техните имоти и автомобили са били намерени и задържани голям брой боеприпаси, боен пистолет, зелена тревиста маса наркотични вещества и естествено 5 кашона цигари без бандерол. След експертиза е установено, че иззетото количество тревиста маса е синтетичен канабиоид – 2670 грама. Номер 2. Столипиново. Пловдив. Столипиново е квартала, който никога не спи. Когато минете по централната му улица, там е като курорт в разгара на лятото по българското Черноморие. Столипиново е мястото, където новото поколение деца живеят в страх, сънуват кошмари и бавно се превръщат в престъпници. Да не забравяме ефтините жени и газовите преправени пистолети, които може да си набавите буквално за 15 лева. Този нечовешки опасен квартал е доста известен и сред българите. Има цяла статия в Уикипедия, посветена на престъпността в Столипиново. Според източници, именно тук се помещава най-голямото разпределително депо на хероин в Южна България. Хероинът обаче е най-малкият проблем. Срещат се и куп други субстанции, като големи количества марихуана, амфетамини, рядко срещан кокаин и дори ЛСД. Интересен факт е, че 98% от строителството на квартала се счита за незаконно. Може би единствените, всъщност легални постройки са уличното осветление, което отдавна не работи, и трафопостите, чието ток никой не плаща. Номер 1. Квартал Изток. Пазарджик. Приятели, стигнахме до най-опасния квартал в България. Ще попитате защо най-опасния? Там има клетка на ислямска държава. В град Пазарджик се помещава легендарния квартал Изток. Много са влезли, но никой не се е върнал да разкаже историята. Ахмед Муса Ахмед е в основата на нелегална структура на фундацията Ал-Уакф Ал-Ислами в България. Той е обвинен в разпространяването и пропагандирането на радикален ислям в Пазарджик.
Няма как да приключим днешното видео без да споменем и кадрите на мъжа с бялата S-класа, който спокойно отваря багажника си, показва целия си арсенал от оръжия и посред бял ден започва да стреля във въздуха. Съвсем нормално, какво ще кажете, приятели? Дами и господа, това беше всичко за днес. Напишете ни долу в коментарите, вие посещавали ли сте някой от тези квартали? Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в десетката и да набиете камбанката. Също така искам да апелирам да отидете и да гледате видеото дали Баба Ванга е шарлатанин или пророчица в нашия канал Конспиративно. Абонирайте си за него. Пожелавам ви хубав и успешен ден, ще се видим отново скоро. Чао, чао!